Що чепкаш? Е, Ще има на YouTube. Нема шанс. тартар сос. Това е без масти. Без масти. Да. И суво местото без масти. Да. Само така суво местото, чекай да ме нека. Сакаш? Не. Лажеш. Дечки, вчера не гледахте видео, днес ще гледате две. С намера беше. Ненамерно беше нещо с намера, как да кажем. Преморен, легнах да спиям. Избиша малко камерата само. Добре. Преморен бев пошъл и му помагах на Иван татко и си дойде и рекох, че легнам да преспивам и че ставам да едитирам. Легнах и стана Сабайли. Тето Сабайли, кога стана в днес, пак отидохме. Едното видео го аплауднах, сега го гледате забързо и второто. И това продължаваме битно се снима всеки ден. Се гледам. Фала ви, днес сме ден 15. На пола. Пола сме. За 15 дена видите в тек съобщувам някоя важна информация. Ono majmunčeno so racet така що стои. Маймун. Ona emojiito. Не ли човек това? Ясно. Ти си маймун. Monkeys on the Monday, какво беше? Това е бабун град, бабун. Маймуни на всека ден. О, готово. Да. Дечки, тата. Не забравяйте да ставите лайк Share, subscribe. и с крайс. И звънче. И звънче, да. И коментар. Иначе още, че имат видео, да знаете, не е опасно. Не е края. Да. Не е края на Гевре. Не е край. А кай е краят на Георгас? Кай е Ивана? Вие трябва да подадете. Ай коментар кай е краят на Георгата. Дечки, и аз отивам тука, уживайте във видеото и това, че гледате остаткото ден, как ще завърши. Се експортнува видеото. Дечки. Днес е чисто две видеа и това. И аз и Ивана нещо се договаряме да правиме, не знам или че не мили така, че ще поседиме, ще се боку се слушаме, за да погеймаме GTA. Това. Не да кажеш опреще. От карантинче спи пред тренинг, пред оброк. Абе, Така пише там. Цезар. Ова. Него нямам пробвано още. Защо не се разтваря вода да можеш да се опиеш някаква сокче. Сега трябва да бием члания. Ядеш и слабееш. Своел карантин. Late night snack. Колко е сато стварно? Дечки. 11:42. Ядеме Цезар салата. И сакаме да ослабиме. Нема гледай. Се измаца. Да, ото ми рече, пази да се покапаш. Айде сега да ядеме и че ви се явим.